Je suis venue en Bulgarie. Идвала съм в България. Mais je ne suis jamais venue à Пловдив. Но никога не съм идвала в Пловдив. Et je dois dire que c'est un émerveillement. Трябва да кажа, това е очарователно. Ce n'est pas une surprise, това parce не que е изненада, защото аз съм чела Ламартин. Et je savais. И знаех точно. Quelle impression j'ai pour vrai, mais... Не знаех какво усещане имах, но... Mais la façon dont Lamartine en a parlé... Но начина по който Ламартин е разказал за своето впечатление... Montrait que c'était vraiment quelque chose показваше, че тук наистина е нещо изключително. Ce que je trouve tout à fait étonnant, c'est това, което намирам за съвсем любопитно... C'est au fond. Това е... On a l'impression de se promener dans le temps ici. Че имаш чувството, че се разхождаш във времето. Това е една разходка във времето тук. C'est une, ça n'est pas des très souvent dans des lieux comme ça. Много често на такива места. On voit l'empreinte du monde moderne. Се вижда отпечатъка на съвремието. Et ici, au contraire, je dirais que тука обратно. L'état de conservation et la състоянието на консервация и на опазване. Et un certain isolement. И една определена изолираност. Et en même temps, c'est vivant. И същевременно то е живо. On n'a pas l'impression d'être dans... Нямаш чувството, че dans un endroit où le temps s'est arrêté. Си на някакво място, където времето е спряло. Mais que la vie continue. А живота продължава. C'est un mariage entre le passé et le présent. Това е един брак между миналото и настоящето. C'est ça qui s'appelle... La civilisation, voilà. Това е, което ние наричаме цивилизация. Cette année aussi, la, но тази година, когато градът la capitale européenne е европейска culture, столица на културата, je pense que vous мисля, allez être envahi. Че вие ще бъдете завладяни. Vous aurez un gros problème, d'ailleurs. Ще имате и голям проблем. Je dirais, pour canaliser, pour que ça ne soit... За да можете да канализирате всичко това, за да не стане един вид безпорядък и панаир. Mais je me réjouis beaucoup de Но аз savoir, много се радвам да зная и да чуя, че страшно много посетители. Ce que vous avez certainement toute l'année, mais може би вие plus, през цялата година имате, но сега още... Тук човек трябва да се спре и да гледа. Et ça, и това... D'une certaine façon, parce que и pour това, marcher, c'est plus compliqué, един, pour... дори ако да ходиш е много по-трудно тук по настилката. Аз мисля, че vous offrez la possibilité à vos visiteurs, вие предлагате възможността на вашите посетители de revenir à une juste conception de la culture. Да се върнат към една истинска концепция, едно истинско схващане на културата. C'est pour ça que je me réjouis que ça soit. Ето за това аз се радвам, че Пловдив е европейска столица на културата. Parce qu'après ça, защото след това toute façon, tout le monde reviendra. Всички така или иначе ще се връщат и ще идват отново.